Това са Макси. Макси са, бе? Кой се сочи тебе? Макси и Инес. Хало! Ти го правя нарочно и ми можеш ли просто да кажеш? Жертвата. И така те днес ще правят тест за приятелство, като разбиват яйца в главите си, които Макси взе преди малко. Да. Не съм. Лъже. Та. Аз ще им задам 10 въпроса, на всеки е различен. Зависи. И на всеки грешен отговор, те ще сцелят с яйца. Нещо такова. Така. Първи въпрос е към... Чакай, спри. Трябва да си намерим много приятел. Тихо. Аз така мисля. Не бе, просто бях спрял на пауза. Та, започваме въпросите с задрасканите. Към Макси. Как сте станали приятелки? Никой не я харесваше първи клас. Все си беше самичка, никой не искаше си играе с нея. Аз един ден си викам. Трябва да си поговоря с нея. Тя взе, че ми се лепна. И така 9 години. Не познахме. Оп, яйце. Моята версия беше следната. Не, на кого пука? Яйце. Ще е много голямо видеото. Другото беше правилно. Дева. Добре, Инес. Чакай, кога? Не, няма такова. Има такова. Няма такова. Пише за моето приятелство. Кога сте се запознали? Инес, кога? Инес, кога сте се запознали? Кога, не, къде и как, Към Инес. Как малко? Аз ходих на детска градина всеки. Почти го отрече. От 7 годишна възраст. По-точно? Когато бяхме на 7. Дни? Да. Ден? Ден 9 януари. Това въпрос към теб ли? Да. 9 януари. 9 януари. Кога сте се запознали? Това нали беше към мене? Не. При те беше как? И защо? Не беше защо. Добре. Не, чакай, също си станахме в 9 януари. Да. Кога сте се запознали? 15, не. Детската градина. Аз как казвате? Детската. Никой не му покатава подробности. Добре. Макси, лошите оценки на Инес в първи клас насам. 5,99. По какво? Коя година? Коя година? Това го няма като въпрос. Има го. В смисъл, нямаш само шестици, човек, само ме съдваше. Първи клас всички имахме само шестици. Добре, до сега. Имаше двойка по математика. Немски имаше двойка по немски. Друго? Четворка по немски, география. Четвърка по география. Това дори аз го знаех. Точен успех на Макси. Кога? До 1000. Сега. Първия срок. На класното по немски имаше тройка. На колко? Не, 50. Беше тройка. Беше 2,50. Има 0 писания по минус. Точен успех. Мисля, че трябва да почнем от начало. Че ще е много голямо. Да. Можеш ли да режеш? Може да режем. Да. Точен успех. 5. Не, откъде знам точно успех? Яйце. Има много шестици и петици. Няколко. Смисъл за завършването. За завършване. За първия срок. Завършваш с шестица, обаче не по немски. И по немски завършваш. По немски с петици завършваш. Защото мислиш ме за много умни. Да, между другото. Даже аз си го знам. Кажи. Не, яйце. Колко ти е? 5 и 10. Не знаеш, че 5 и 10. Аз казвам, че 5 и 10. Колко е? Колко е? Не беше ли под 5? Не. 5. Ма, трябваше да е точен. Колко ми е моят точен? Хайде! Яйце. Хайде, бе. Първо обичам те. Чакай. Дай пак.
взема някъде. Не, Не, късно. ти чакаш. После. Така. Така. Макси. Да. Сутена. Да, размера сутия на Инес. Те не продават. Не! Б75. Не. Не, ти чуш се, бе. Ти чуш се. Не. Как? Не знам колко, но не е толкова. Не ми го забива. 100%. Не ми го забива, моля те. Колко е според тебе? А? Моля те ми го забива. Няма да го забие спокойно. Само много по-. Бой! Чувала съм, че да скъпеш яйце е полезно. Само косата. О. Чакай. Ти предложи. Имам в носа, това нормално ли? Да. Пуша си яйце. Защо вкризам? Иска да го изтапам. Това ще глупаво. Шмъркам го. Инес, обиколка на газа на Макси. Така. Доста. Аз не го знам, бе. 690. Не позна. Напротив, толкова е. Не е вярно. Да. Не. Да. 69-та. Подценяваш ме. А? Май ще ти трябва много. Какво падна отдолу? Тази преса. Не беше чест. Казваш му. Макси. Насочвай го към мен все пак. Да. Любима песен на Инес. Те са много. Една. Фики горе-долу! Да, бе. Не, ще го... Яйце! Не, това беше... Яйце! Не, Яйце, това яйце. Може ли, давай. Но че сега знаеш ли какво? Харесваш Нели Фуртадо? Любимата ми песен. Това е въпросът. Нали това е? Не, Нели Фуртадо. Пеех ти постоянно. Чешка? Duffy Mercy. Сериозно? Yeah. Защо съм ти я пяла постоянно? Да ми покажеш, че не мога да пееш, къде да знаеш? Тихо, бе. Това как се разтече? Ужас. Йо. Така. Баба ще си се. Не. Не сядай. Да, вярно, по-добре да не Не сядаш. сядай. Сядай на земята. Не върху мене. Давай. Инес, същия въпрос. Любимата си песен. Не е чалга, нали? Не. Стара е. Magic Root. Да. Не. Да. Не. Да. Не, вярно. Яйце. Коя И е? не е с нещо, което е от много по-отдавна. Първата ти любим беше Джеси Джей. Джеси Джей Прайстак. Това ли е? Още ли ти е? Не, ама не се сетих за друг. Добре. Добре. Yes. Успях. Каква кола карат родителите на Инес, Макси? Опел. Не знам, че е черна. Добре, ама какво? Опел. Айде, още един шанс. Аз не да първи. Мерцедес, Бенз. Не бе, Нико път. Може само да се върши. Давай, връжли се. Добре, сега трябва да го спирам ли? Добре, давай. Йо. Не падай. Готова ли си? Да. Готова ли си? Така, я съм готова. Ще хвана птички. Инес, Колко си мръсна. Колко си мръсна. Инес, Искаш ли да се обърга? това вече има на леглото. Разликата между автобус и рейс. Знаех си, че ще го питаш. И така е, аз това рейс. А това какво си приятелството ми? Рейсът Тихо не са. е автобус. Какво? Рейсът не е автобус. Това всички го знаем. Вчера това, в което се возихме рейс или автобус? Автобус беше. Яйце! 604 беше автобус. Приятели.
Не е вярно, също са рейсове. Автобус. Какво да разбие яйцето на земята? Автобус беше. Ела. Рейс. Рейсе. Чакай още. О! Връща ми се. Айде, какво е това? Така. Макси, от колко време не е бал Ричи? Какво? От колко време не е бал Ричи? Ричи Учето преди ми. малко мене. Да. Преди 5 Може минути. само... А? Преди 10 минути малко. Добре. Правилно, Макси. Най-срамна постъпка на Макси. Инес. Ох. Много внимай, какво ще кажеш, много хора ще гледат. Какво да бъде да Кажи го. Не е срамно. Срамно. Не е срамно. Да. Разкажи за някоя пиянска история. Мразят. Няма. Има много. Защото тя не е в някакъв сега спен сега. Преди не бях такова. Няма що да се роби. Добре, че не. Мога да спомня. Никога не ти ли е сказал, като се напива? Най-срамното. Кой стана? В пети клас, когато бяхме на сини училище, учителката... Не мога да го кажа. Не мога. Можеш, давай. Една вечер бяхме отишли в стаята на едни момчета и от тогава госпожата стана много подозрителна към нас. И веднъж Макси, докато се къпеше, тя влезе в банята. Това ми го разказвала. Дръпна пердето и я попита: Макси, с кого си? Добре си. Айде, продължавай. Всъщност това не ми е най-срамно, така че яйце. Това не е странното. Айде, може би. Това даже аз го знаех. Кажи ми я тогава на мен. Човек, нека си била много по-слагащи. Да. И за така се Пребих се пред всички, докато тичах на 50 метра. И аз го направих. Това ли ти не е срамно се случва? Не, но няма да я сказвам. Вики вчера! Ау! Вики вчера! Ау! Идиотка! Обичам те. Това искам го гледам. Да беше стана гадно. Макси, същия въпрос. Откъде да започна? Ами... Ми изкара двойка по немски. Радвам се тази ето. Коя ти е най-засрамваща? Слушам те, не знам. Готова ли си? Да, слушам. Най-засрамващата ми е в пети клас. Не, в четвърти клас. В 8 училище. На вратата за футбол. Да. Прибил се на вратата. Да играеш с момчето. Не, помниш ли се? Не? Да. Това е най-засрамващата. Не, съжалявам. Ни свали гащите! Тихо! И да, Макси, аз не се крие. Може ли малко по-напред с леглото? Да. Така. Моля ти Нека не пада. Така. Така, отново праго. Защо се съгласих да го правя? Мисля, че ще е по-забавно. Тъсва се като прасе. Като... Слушаме. Колко момчета е рязала Макси? Откъде да знам? Между другото... не съм. Приблизително. Инес? Чакай, мисля. Няма да искам точно бройка, че са много. Така. Може ли да говоря за първи клас? Детската броили, защото имах разбрат на детството. Може ли първи клас? Може ли? Първи клас броили. Принципно. Не, Принципно първи колко? клас. Не. Да е приблизително. Аз първи... Като видях момче и... Ставах ми правници. Как ги брои? Кажи приблизително. Казвам някакво число. 25. Не.
Илана Костадинова, ако гледа това, да не казва нищо. Ами, 5 по-малко. Какво? Приблизително е едно и също. Само толкова. Не! Как бе? 20 са, да. А за 2014. Аз говорих и за... да, полага. Аз също са 25. Ми, остави лицето. In your face! Сега се? Ми, не. Няма да я пипам никога повече. Макси, колко пари дължиш на Инес? Много пари ми дължиш. Плюс минус 2 милиона. По-скоро плюс. Добре. Инес, Абе, това е пица или дюнер? Предпочита Макси. Чакай. Напрежение. Йо. Муцка! Какво ще го Муцка! Аре, давай, бе! Аре, Така. Шоколад. Пица или пица или дюнер? Шоколад. На, две. Пица. Не, Пица. дюнер. Верно ли? Да. Да. Добре, дай ми салфетка. Не. Чакай се. После. Не, чакай. Къде няма толкова? А? В врата. В газа. Ау. Добре. Дали мога да клена вече цялото око? Има още едно. Макси? Не, с любимата песен на Фики. Ти горе-долу чистиш. Да? Не. Тя само това Няма знае. такива любими. Тя само това знае. Тя няма. Извинявай. Искаш да искаш да го оставим напред. Мрази пити. Има още едно. Кой мрази Фики? Именно. Това е последно. Добре, не мога да виждам цялото око. Шанс? Да. Абе, това ще се къде. Не, ще ходим мръсни. Как не? Няма хабим вода, бе. Ей. Не, моля ви, скъпете се. Що? Значи, стой тук. Не се кривам. Не, моля, добре. Обичам. Не, Сега да казвам ли другите не въпроси? ми попитакай. Като нямате яйца. Не! Я малко и за отзад. Ма! Бе. Така. Това беше. Обсето. Това беше от нас. Много ми е харесало. Да, ако можете да се изправите и се завъртите. Браво. Опа. Те из допета. Ще спечелим.